Здравейте! В това видео ще отговорим на 10 от зададените от вас въпроси. Всъщност в него ще отговорим на 6 от тях, а в следващото част 2 на останалите 4. И така първия въпрос е: вакцинират ли се захарните катерички? Отговорът е прост. Не. Но тогава, когато се налага да минат граница, се поставя микрочип и се издава международен паспорт, в който се нанасят обезпаразитяванията, а преди пътуване се заверява, че животното е клинично здраво. Вторият въпрос е: обезпаразитяват ли се захарните катерички и колко често? Отговорът е да, въпреки че е почти невъзможно да имат бълхи. Тези животни се хранят с насекоми, а са и доста гъвкави. Проблемът обаче е, че бълхите могат да са преносители на тени и за това е необходимо едновременно обезпаразитяване и за вътрешни, и за външни паразити. В природата захарната катеричка, освен че живее върху евкалиптови дървета, внася и пресни листа от евкалипт вътре в гнездото си, които служат като репелент за насекомите. В държава като нашата, в която евкалипта не расте по улиците, използваме и сушени листа от евкалипт или поставяме олио от евкалипт в увлажнителите за въздух, за да се чувстват по-спокойни захарните ни катерички. Ако катеричката живее с други животни, които излизат навън, или ги храним с диво уловени насекоми, ги обезпаразитяваме всеки месец. В противен случай обезпаразитяването се прави на всеки 3 месеца. Третия въпрос е: как да не занеса захарната си катеричка на ветеринарен лекар, когато тя спи през деня? Захарните катерички са нощни животни, но това не значи, че ще станат агресивни, ако ги пипаме през деня. Все пак и котките са нощни животни. Напротив, сънливостта през деня при захарната катеричка я използваме за социализиране. Тогава те са в торбичката си и ние спокойно можем да ги извадим заедно с нея и да ги носим с нас цял ден. При по-експресивните животни, които излизат от торбата си, използваме и торбичка за свързване, но в повечето случаи катеричката си лежи спокойно на дъното. Когато ги изнасяме извън дома си, е добре да използваме и транспортна чанта, защото всеки шум би могъл да подплаши катеричката и да не можем после да я приберем обратно в торбичката. Сънливостта през деня дава възможност и на нас, ветеринарните лекари, да направим по-спокоен преглед. Четвъртият въпрос е: възможно ли е катеричката да погълне пластмаса от играчките в клетката? За разлика от кучето и котката, при захарните катерички е почти невъзможно да се погълнат пластмасови или други предмети от аранжировката на клетката. Специфичният им начин на хранене не позволява това. Те се хранят като осмукват соковете от плодовете и зеленчуците. Затова и сутрин в паничките им намираме пресована и премачкана храна под формата на лещени зрънца. Играчките им се правят от пластмаса и дърво. Избягва се метала, защото с него могат да щупят или разклатят зъбите си. По тази причина и за свързване в играчките използваме свински опашки. Петият въпрос е: къпят ли се? Захарните катерички, подобно на котките, са много чистовайни животни и старателно се грижат за външния си вид. На задните крачета имат два близко разположени пръста, които са и своеобразен гребен за разпухване на козината им. В практиката ми се е налагало да къпя животни само когато са болни. Така че ако катеричката ви има нужда от баня, определено има здравословен проблем. Шестият въпрос е: вярно ли е, че могат да изядат собствените си крайници при депресия? Депресията при захарните катерички се проявява с кожни проблеми, опадане на козината обикновено над очите или напълняване. Прегризването на опашката и крайника са свързани с силна болка, която изпитва животното. Такава най-често има вследствие на недостиг на калций или след оплитане в конци. В следващото видео ще отговорим на въпросите: колко време е необходимо да се социализират захарните катерички,
Как да спрем размножаването? Ако запазим женското бебе, бащата ще я оплоди ли? Ако си запазим мъжкото бебе, ще се бият ли с бащата? Довиждане!